Започвам работа по фаровете на Ford Mondeo MK4. Това са завиващи халогенни фарове. Ето го състоянието на първия фар. Виждате, изключително ясно се личат дръскотините. Тук микропукнатините в стъклото. Ето го и втория фар тук, който е в сходно състояние. Виждат се микропукнатините и се вижда, че е доста жълто. Сега ще ви покажа колко свети. Ето го как свети на стената. Настройките на камерата са ISO 160 1.60. Посредством луксметъра сега ще измерим и колко реално свети като количество светлина. Около 314-15 лукса максимално осветяване. Сега това, което ще направя, е да рециклирам покритието на рефлекторите, да подменя кружките и да видим какъв ще е резултата. Ето го вече единия фар готов. Рециклиран, полиран, фолиран. В огромна степен, да не кажа на 100%, са премахнати микропукнатините, подменени рефлектори зад лупата, почистени лупи и нови кружки. И сега ще ви покажа как изглежда другия и как свети. Ето го и другия. Както виждате, микропукнатините са изкарани. Сега на същите настройки на камерата ISO 160 1.60 ще ви покажа как свети. Ето го и осветяването вече от фара. Нищо общо с това, което беше преди. Сега ще отида да измеря и с луксметъра колко свети. За да не заслепява камерата, намалих чувствителността на ISO 50 1.60. И виждаме, тук сме на 10-тична настройка, забележете. 2750 лукса видяхме като максимална осветяемост, което спрямо преди това от 312 лукса е амен 10 пъти, горе-долу около 8 пъти по-силно светене. Приятели, аз съм Оги Фарова ОРГ. Ако искате и вашите фарове да започнат да осветяват чудесно, може да ме потърсите на телефона по-долу.